Предаването в развитие продължава с мен Вероника Денизова и с разговор в студиото. Стартиращите и скейлъп компаниите са изключително важен фактор за развитието на икономиките на дадена държава. Те носят със себе си иновациите и примера, че за добрите идеи не винаги е необходимо да стоят много хора, но пък трябва да са правилните. Затова InvestorBG за четвърта поредна година провежда конкурса за стартиращи предприемачи Founders Today. Чрез него InvestorBG ще даде шанс на стартъп и скейлъп компании с устойчиви и иновативни бизнес идеи и практики да се развият и да получат популярността, която заслужават. През 2024 година Founders Today стартира и поредицата Founders Workshops, насочена към участниците в проекта от предишните години стартъп и скейлъп компании. Тези допълнителни обучения имат за цел да надградят знанията и опита на стартиращите предприемачи, позволявайки им да създадат по-силни работни пространства и партньорства помежду си. Първия Founders Workshop ще бъде на тема «Умения за бизнес преговори» и ще бъде воден от Силвия Павлова, предприемач и основател на Wooden Spoon. Втория Founders Workshop ще бъде на тема «Маркетинг, позициониране и комуникации на стартъп и скейлъп компании» с водещ Георги Малчев, управляващ съдружник в Explora.bg. Те са при нас в студиото, за да ни разкажат повече. Здравейте! Благодаря, че сте при нас! Здравейте! Поздравления за инициативата и за селекцията на стартъпи, впечатляваща. А ние благодарим, че се включвате в нея. Нека първо кажем защо се включвате в Founders Today и какво ви вдъхнови. Истината е, че в днешно време има страшно много желание да се създават неща. В младите се събужда този чист предприемачески дух, който аз вярвам, че в България го има много. И самите те са достатъчно вече смели, за да изварят идеите си на преден план. Хубавото на Founders Today е, че на тези хора им се дава възможност за гласност, дава им се възможност да ги види бизнеса, да ги подкрепи, да им даде идеи. Всъщност, когато гледаме в световен мащаб, когато се създават иновативни продукти, най-хубаво е, когато те са стартирали от България. Георги, какво ви мотивира да се включите в конкурса? Аз би казал, че той е двупосочен процес, т.е. всеки път самите компании, както и си ви казват, много е вдъхновяващо да ги чуеш, да видиш тяхната история. Всички тези хора, разбира се, имат и своя парадигма, нещо, в което те вярват и се борят. И примерно миналата година беше супер интересно човек, който има много ясна визия за таргет аудитория, за стойност и така нататък, да му кажа между тези четири неща, кое мислиш, че си заслужават да работим заедно, кое ще тестваш и ще имаш така наречения тракшън, т.е. на българския тяга, но общо казано е движение в правилната посока, което ти показва давай, можеш още, полагай още усилия и разбира се, можеш да получиш и финансиране и подкрепа. Впечатляващи компании, тотално различни, което със Силвия ми също много ни хареса, от активни столове, през грижа за възрастни хора, през разхождане на домашни любимци, впечатляващи. С какво ще им помогнете като лектори? Как по-точно ще се включите в процеса? Всички тези компании, те решават много специфични проблеми, които са много наболели проблеми в обществото. И всъщност са изключително важни те да се развият. И смятам, че има някои неща, които ние сме преживели в бизнесите си, които ни дават един шорткът до успеха и можем... Понякога човек има нужда от съвсем малка помощ или хинт, който да му помогне да превъзмогне някои камъчета по пътя си. Но те всички са на правилния път, така или иначе. Да, аз само да кажа, че пътя е дълбоко неясен и неотъпкан, както с теб, един от хората, който ментор всъхна, защото той, ой, това ли мога да правя? Супер! И това ли мога? Ой, това, и това, и това. И има един човек, който има поне 9 възможни посоки и наистина, както и Силвия каза, нали, ако си минал през нещата, всъщност можеш много по-лесно да им кажеш, окей, ако трябва да избереш едно нещо, какво е, окей, за кое точно ти трябва помощ, добре, айде да видим как ще валидираш, каква ще бъде метриката. И тогава стават нещата доста по-лесни от всичките избори, които те имат, а те наистина са много точно, защото те търсят и още една опция. Още една опция, специално част от хората, които аз менторствах, те ми казаха, то, мисля, че в четвъртък беше срещата с основателите и двама от фаундърите ми казаха и ние си правим наш си личен хакатон в събота и неделя, жените с децата отиват на почивка и ние ще работим. Не, значи аз тогава, нека да уточним аз с какво ще съм ви полезен, вие какво домашно си направите и съм сигурен, че било много полезно за тях, избивайки отново да кажа конкретна посока.
От ентусиазма, с който говорите, разбирам, че предприемаческата среда у нас се развива много добре и в много различни посоки. Тоест не сме, така да се кажа, фокусирани само в технологичната индустрия, както тръгна всъщност по-активното предприемачество. У нас вече се разтваря ветрилото и става все по-интересно и по-интересно. Истината е, че хората имат малко повече смелост да се впуснат в неща, които ги вълнуват, и много често виждаме в техния заряд, в очите им, че това са неща, които те наистина вярват. Тоест не е бизнес, който е сложен да има пари на масата, а е бизнес, който има много сериозна кауза, много сериозно разбиране за това те какво всъщност предоставят. И този ентусиазъм... Какъвто е вашия бизнес? Да. Всъщност, аз мятам, че един предприемач е нон-стоп на допамин. Той иска и още, и още, и още, и още, и от това да пробва, и това да пробва, и всичките варианти. Те почти не спят, мечтайки. Стават сутрин, някои може да имат друга нужда от кафе, други може и да нямат. Те самите, те са един голям генератор на енергия. И всъщност това е, този заряд е нещото, което променя нещата. Ние винаги, когато сме гледали за бъдещи проекти или сме ги оценявали, проектът е едно нещо, но човека, който седи зад проекта, всъщност е много по-голямата тежест. А всички тези хора, които ние се запознахме на среща в четвъртък, Founders Today, имат заряд, ама като за няколко бизнеса. Така че аз много вярвам в това как ще се развият и че смятам, че те ще са много-много успешни. Казвате, че предприемачите са на допамин постоянно, но вие самите, въпреки че имате наистина уникалната възможност в Wooden Spoon много бързо да избухнете, така да се каже, да растете, сте избрали малко по-плавния подход. Защо подходихте точно по този начин и какви са предимствата да се развиваш с малко по-така ритмична крачка, отколкото да тръгнеш по най-бързата лента? Ако мога да съм много честна, че ме изкушава да съм много честна, ние продаваме козметика. Аз ако се сбърчкам от работа, как ще продавам козметика? Тоест, ние си казахме така, има различен вид успехи на този свят. Има хора, които гледат успеха с парите, които са им в сметките, други с властта, която имат. Ние имаме наши успехи в това, че ценностната ни система за 10 години не се е променила и ние все още правим точно това и спазваме точно тези обещания, с които ни стартирахме на ден първи. И си казахме така, той процеса, той си върви. Обаче, колко по-хубаво е всеки един ден, когато сме на работа, ние да можем да си го изживеем, да му се радваме. Човек понякога толкова много бърза да бъде успешен според съвременните стандарти на успех, защото хората не измерват в цифри много често и толкова много се вглъбяваш в това нещо, ти забравяш и тая магия на творчество, да твориш, да промениш на няколко живота. Всеки един бизнес, ако може да кажа да го нарече, услуга или продукт, той е създаден да помогне на някого за нещо. И всъщност, нека да спрем за секунда и да се насладим на това, което ние сме направили, което сме върнали към обществото. Как в експлора измервате успеха и с каква стъпка се движите? Мен много ми хареса подадената топка. В експлора при самото създаване знаехме, че нашия слоган ще бъде Human Digital. Какво означава Human Digital? Първо говорим само на реални хора. Тоест, вие решавате проблеми във вашата индустрия, ние решаваме в нашата индустрия, където горе-долу за каквото платиш като реклама или кажеш, че искаш, това ще получиш, нали, в момента. Пускаш реклама за трафик, получаваш трафик или за гледане и така нататък. В нашия случай ние решихме, че ще търсим само неща, които дадат реална стойност на хората и това много мотивира екипа, защото те не набутват нещо на някого. Всъщност, окей, тук наистина реални хора извлякоха стойност, направиха това. Втората част на Human Digital е, че не се крием зад данни, зад числа. Ето тук е едни сложни графики или термини. Обратното, говорим така, че хората, реалният клиент да го изживее, както и при вас, да му хареса това нещо. И последното, разбира се, ние сме го кръстили да имаме човешки отношения и работим много за човешката среда. Както казват хората, ние сме като едно голямо семейство, макар да сме над 50 души. И другото е да имаме човешки отношения с клиента, т.е. много често, по много причини, е имало антагонистични отношения, агенция-клиент. Отново тук екипа и клиентите са впечатлени на тази емоция. Това е нещо, което ние почти 9 години сме успели също да запазим като отношение, като емоция. Така че мисля, че не случайно много често питат стартъпите каква е вашата мисия, каква е вашата визия, а не просто какво на кого продавате.
Вие ще водите уъркшопа маркетинг, позициониране и комуникация на стартъп и скейлъп компании. Кои са най-големите предизвикателства в маркетинговата среда за стартиращите компании, за скейлъпите, особено в среда, която е бомбардирана от всякаква информация? Аз бих ги разделил на няколко. Едното е точно защото стартъпа, скейлъпа, в крайна сметка, трябва да има своето място. Това се нарича категория. Т.е. хората как разбират ние в коя категория сме. Вие сте в козметика, но биокозметика с изключително R&D и така нататък. И то е малко като както белим един портокал, нали? Т.е. даваме голямата картинка, след това по-малката и по-малката. Много компании, менторства съм в най-различни формати и така нататък, не могат да разберат всъщност хората как гледат на тяхната категория, какво разбират. И е голям казус, ако те те сложат в грешната категория или ти работиш в грешната категория, това може да ти даде даже фалшив тракшн. Тоест ти си мислиш, че ти се получават нещата, но то е в нещо, което е дребно, нескалируемо, предимно приятелите харесват и така нататък. Така че това е в едната част. В другата част е голямото предизвикателство, че в момента всеки може малко AI, малко мислене, малко консултанти, да обясни, че прави почти всичко и че може почти всичко. И хората са се научили, че най-вероятно това се случва. И за мен най-голямото предизвикателство е това, което аз казах, тракшън. Тоест, първо да поемаш отговорността, както казва Сет Годин, за кого е и за кого не е. И тези хора, за които е, как ще разберат, че ти наистина даваш стойност или започваш да даваш стойност, защото много е лесно да обясниш, че даваш някаква стойност или ще направиш нещо, но в крайна сметка единствената разлика е дали хората правят, аз му казвам, value event, много стойностно нещо, дали е, че поръчват за подарък, дали е, че разглеждат съставките. Тоест нещо, което показва, че уау, тези хора са разбрали какво сме и вече в идеалния случай, според как типа продукт, цикъла на продажби, всъщност започват и реалните хора да купуват, а ние може да се развиваме на фази, т.е. в момента продукта ви е такъв, но сте разширили портфолиото и така нататък. Силвия, вие сте изучавала тънкостите на менеджмента в 7 университета по целия свят. Къде се учи по-добре и къде се научава повече? В университета или когато предприемача попадне вече в реалната среда? О, това е много труден въпрос, защото много зависи от каква среда попадне човек. Но аз най-много ми е допадал на сърце американската система на образование, защото там работи много върху казуси и преподавателите винаги са били от индустрията. Тоест не е нещо, което да се изубри, да се учи, да се повтаря. Ами се учи страшно много critical thinking. И всъщност critical thinking в един момент, дори да излезем в работната среда и да нямаме знанията за това, което ще правим, имайки тези умения ние да мислим много по различен начин и да преценяме самата ситуация, всъщност много ни помага. И това го правят определени университети, определени програми. Така че аз винаги, където и да съм била по света, винаги сме си следвали американската система, може би с изключение на Китай и Виетнам, където там е малко по-различен вид прият бизнеса, като бизнес. Нали, те са по-специфични, но дори в тази среда може да се създават нови идеи, въпреки че са доста ограничени от към креативити, нали, тогава по моето време. Аз мога да допълня, сина ми в момента учи AI в Harvard и всъщност той е впечатлен как, естествено, case study с това, което ти каза, но другата част е където ги карат да направят нещо, както правят стартъпите, и да получиш обратна връзка какво се случва. Вчера ни показа един от много харесваните курсове е създаване на музикални инструменти. Въобще има с компютърни науки, така всъщност е изключително свързано, защото ти обясняват принципи, които са в дадена индустрия, в случая музика и така нататък, и ти да направиш конкретен продукт. В случая той прави флейта с разстоянието между отделните дупки, с всичко, което трябва да помислиш, и това нещо трябва накрая да работи и ти трябва да можеш да го представиш. Така че мисля, че тази част, където съчетаваме learning by doing работи, аз го правя на моите студенти, на които им водя реални компании да им дадат задание и нещо, което много обичат, да им покажа някоя по-голяма кампания или идея за продукти и да им кажа, но това е гръмнало. И ние заедно трябва да разберем какво е гръмнало, т.е. кое е било грешно, дали е било маркетинг предположение, дали е било фаза на пазара, т.е. не са намерили нужния тренд към дадения момент. Много обичат младите хора да научават, т.е. да откриват неща, които ще ги направят успешни в бъдеще.
Едно от нещата за успех са преговорите, бизнес преговорите. Вие, Силвия, ще водите този уъркшоп, посветен на темата. За какво най-често преговарят предприемачите? За какво най-често им се налага да водят преговори? Хората най-често преговарят с тинейджери. Да почна от там. И този курс много ще помогне за хора, които имат бъдещи тинейджери и трябва да разговарят с тях. Но умението, всъщност преговорите много зависят от това какво умение като емпатия имаме. Как да разбираме от срещната страна и всъщност голямата магия на преговорите е да позволиш на срещната страна да ти предложа това, което ти искаш. И как да ги доведем до там и как да изкривяваме представите на хората. Това ще бъде всъщност една от тематиките, като част от обучението ще бъде и свързано как да преговаряме дори с терористи. Има в бизнеса много хора, които все още обичат да удрят с юмор по масата, но когато един човек е добре подготвен и знае как да играе и как да овладява собственото си его и да играе с егото на отсрещната страна, тогава точно тези хора стават много лесни в самите преговори. Аз мога да добавя на база на моя опит. Бих казал, че много често, даже сина ми, който на 14 години, тинейджер, да кажем, че ми се получават преговорите с него, обаче получи оферта да води уроци по математика на по-малко дете. И му викам, колко внимавай да не направиш сделка за един камион. Така че нещо, което аз виждам, че много стартъпи правят, е сделка за един камион. Т.е. казват, ние ще дадем това нещо. И след това се губят въпросите, обаче, които много често са какво ако или кое е важно за теб. Тоест, нали, ако мога да извада това от сделка за един камион, където не знаеш, има застраховка, има гориво, няма гориво и така нататък. Същото много често се случва и в стартъп или скейлъп, и докато наберат скорост, всъщност те са казали нещо за един камион или някой им е предложил нещо за един камион, но докато не почнеш да питаш какво, ако, защо, мога ли да тествам, ако е релевантно, всъщност оставаш на едно много базово ниво. Какво могат да загубят компаниите, когато и предприемачите, когато станат вече твърде големи, когато станат лидери в своята индустрия или поне в регионален мащаб? Какво се губи от тези начални години, тази начална страст? Всичко зависи от начина, по който е направена главата им. Понякога не е задължително да загубят каквото и да било. И винаги ме питат какви са моите неуспехи в работата или нямаме неуспехи, ние имаме уроци. Той целият този процес, всичко е свързано с начина, по който виждаш света. Ако виждаш света като едно поле, в което ти се учиш, аз като направя някоя сделка, от която загубя някоя друга сума, винаги съм си казал, това ако трябваше да ходя в университет да ми уча, то ще ми излезе по-скъпо. Така че, реално бизнеса и предприемачите, те са си вътре сами в своя университет и те си го градят така, както на тях им харесва и няма какво да загубят. Напротив, всичко може да им се вземе от този свят, обаче това, което се е случило в главата, това, което сме научили и това, което сме преживели, то няма как да бъде загубено. Затова обикновено винаги започвам с моите предприемачи да ги науча на тази култура на предприемача, да могат да се наслаждават на успехите си и да не приемат неуспехите си като нещо, в което са се провалили, а по-скоро като нещо, в което те са научили нещо ново. Аз бих казал, ти много хубаво реферира, историите, които си разказваме. И понеже се запълката написахме книга даже за родителство, и една от главите, тя е в принципи, една от главите и историите, които си разказва детето ни. И всъщност, ако ние го научим да разказва, или в стартъпа, да разказва правилните истории, т.е. опитах, разбрах, промених, в историите винаги има някакъв вид злодей. И ако този злодей е този, който ти все пак си осмислил кой. Може да е липсата на време, липсата на финансиране. След което осмислиш какви гидове си имал и какъв план е направен и може би нещо, което ти загадна, какво е успех и какво е неуспех. Много често ние, ако артикулираме какво е неуспех, всъщност става много по-ясно какво е успех и някои неща не изглеждат толкова страшни. Наистина, един човек не ти е платил някакви пари. Ако беше обучение, щеше да платиш много повече пари, за да ги научиш тези неща. И един последен въпрос. Ще помоля за кратки отговори, тъй като времето ни притиска, както е винаги с приятни разговори. Вашите компании са получавали външна подкрепа и външно финансиране. Вие сте предприемачи, които в пътя си са срещали такава подкрепа. Бихте ли се включили в предприемаческата екосистема като инвеститор или бизнес ангел, ако все още не сте го направили?
При мен отговорът е, че специално в Експлора не сме ползвали външно финансиране. Това ни е позволило много добре да следим парични потоци, при нас има рекламни бюджети и така нататък, и това ни е позволявало да не търсим. Самият аз всъщност много често съм менторствал компании и съм видял, че за сега добавям стойност повече с конкретни насоки и съвети, но въпросът е много хубав, защото вече смятам, че съм готов за това и бих подкрепил компании. Има много хубава екосистема за ангел инвеститори в момента. Всъщност има впечатляващи обучения на тази посока. Амита, при нас ние имаме няколко европроекта, които са ни финансирали различни машини, които са в специално производство. Иначе ние сме се го мислили да подкрепяме компании. В момента вярваме, че всеки трябва да е полезен в зоната си, в която се чувства най-силен. И ние сме дали живот на над 100 компании вече при нас, над 100 марки, които консултираме, които ги бутаме като наши бебета и които са по целия свят. И смятаме, че е хубаво да си споделяме това, което ние сме научили, защото в България те винаги ме питат как се справяш с конкуренцията. Казвам ми, не, ние не сме конкуренция, ние всъщност цялата козметична индустрия, ако се държи заедно, ние заедно можем да направим един страхотен имидж, че България се произвежда много качествени неща. И всъщност заедно, ръка за ръка, ние да отворим портите на тукашните производители към външните пазари. Но това по-хубаво няма. Повече насоки, повече лични примери, повече дискусии на Founders Today в Интерекспо център на 10 октомври, поредното издание на конкурса на InvestorBG за стартъпи и скейлъпи, които се учат от най-добрите в бранша. Двама от тях видяхме в нашето студио. Много ви благодаря.